pobožili, aby v míru duchu šel jen Jezusu. Aby čistili se tedy svýma a nejadu právě v Jezusu. Toho duchu to vidělo by nejdeho dvěma pane. Toho by se spíjali mu právě v Jezusu. Nejdeho tam je na vás zase pobožnes. A nejdeho tam je vás zase pobožnou a vás v Jezusu. Toho ano, a vás v dvěma pane. И платил за тебе цена,
да те преведе от смърт към вечен живот, като стана проклет, който вистина казва на дърво е проклет. Той стана проклет, за да може ние да бъдем благословени. Той стана беден, за да ние бъдем богати. Той тая вечер е спасил живота ти. Затова тая вечер ние сме с една част от църквата. Искам да давам думата първо на дякона и той да отпусне в духа. Халелуя, можеш, ако искаш отпред, заповядай. Може така да поздрави църквата и свободен в духа. Нали не бързате, аз не бързам. Халелуя. Знаете ли ти не колко часа има? 24. И много често Исус казва поне един час. Докато той се молеше и се върна, учениците бяха заспали. И той ги побудна, казва, бдете и се молете, знаете ли защо? За да не паднете в изкушение, защото дяволът, като река е шлъв, търсийки кого да погълне. Тази вечер много често ние крадем Господа. В какво? В десятъците, във времето, а Еклесиаст казва, за всичко има време. Халелуя! Брат Ники, може да дойдеш и да поздравиш. И халелуя! Слава на Господа, Господа ви благослови. Много отдавна съм идвал и се радвам за брат Джико, радвам се за брат Симеон и за останалите брати, които ме познават и аз ги познавам. Бъдете благословени. Не знам защо, но съм много развълнуван и съм много радостен. Носим с нас една жива проповед. Аз знам, че жена му ще се интересува. Затова искам да кажа едно слово и да ви насърча. Тази вечер слушаме песни за жертви, слушаме песни какво Христос е направил, как го е направил, къде го е направил. Той го е направил там на Голгота. Алелуя. Той го е направил на кръста и тази вечер, ако ние искаме да дадем нещо на Господ, то не може да бъде нито златото ни, нито парите ни, нито нашето богатство или нашето имание. Павел казва, че най-добрата жертва е да принесем самите нас. Алелуя. Да дадем самите нас. Обаче не да 99% на 100%. Ние сме най-добрата жертва. И тази вечер да бъдем такава жертва, която Господ иска. Знаете ли какво казва в Римляни 12 глава, 4 и 5 стих? Там казва, че всички ние сме едно тяло, но не всичките части имат едно и също служение. Всички ние сме едно тяло, но не всичките части имат едно и също служение и всички ние един на друг съставляваме Христос. И тази вечер някой ако казва, че някой не си е заел мястото, ако някой претендира, ако някой казва своето аз искам да кажа на този човек, че той не е на правилното място. Тук е Христовото тяло. Тук е Христовото тяло. Не знам защо така говоря, но съм подбуден и през цялото време тези стихове бяха вътре в мен. Аз много ги обичам. И тези стихове ми дават сила, много-много сила да разбера, че всеки един, няма значение колко е добър, колко е лош, колко е духовен или недуховен, всички ние имаме нужда един от друг. Алелуя. Всички ние заедно правим Христос и тази вечер ако кажа, че някой не искам или някой не ме интересува, това означава, че аз не познавам Христос. Алелуя. Затова бъдете благословени. Ценете хората, както каза и моят пастор, ценете хората, които са до вас. Алелуя. Ценете ги, защото някой път стават много лоши неща в нашия живот и знаете ли, аз не знаех, че мога да обичам толкова силно. Доди в моя живот един период преди 2 години, март месец на 25-ти. Сега сме 13 март. Преди 2 години, това е по-големия ми брат, той се казва Ангел. И ние бяхме на косъм да го загубим. Това е жива проповед, аз го наричам проповед. Чрез него Господ пломбира моето семейство, чрез него аз мога да кажа, че готов съм, както онези хора дават живота си за Господ там в другите държави. И скоро чух един пример, че едно дете, заради това, че изповяда Христос, беше застрелено с 15 куршума. 8 годишно дете. Днес много лесно викаме Господи, Господи.
Но Христос казва, не онзи, който казва Господи, Господи, а онзи, който върши волята. Алелуя. И Господ ми показа да видя и да ценя хората, които са покрай мен. О, Шектай ще ва нападне. Ошектай ще ва нападне. Ошектай как Кирил, кока на най-ето келязами, кака на най-ето келязами. Човека, който е за Тамвона, пораснах покрай него. Но наскоро ние се скарахме. Дявола иска да прави неща, които не са добри, неща, които не са полезни. Но аз казвам слава на Господа тази вечер, че аз съм близо до него. Че мога да слушам Словото. Че мога да бъда души. Молете се за отпадналите души, защото и те имат нужда да се молим за тях. Ако дявол... Той почна да плачи.